какви са тези принцовки. Дай ще ти бут. Да, не им пъсаш нищо. Опите от новия писък на младата. Чак ме заболя главата. Това от на Джонатан ли? Мен ме заболяха краката чак. Хосе, какво правиш? Нали бяхме съдружници? Чакай, сега ще ти обясня какво стана. Отидохме с... Не ми се обяснявай къде ми е мусаката. На долния рад в хладилника! Не беше там. Вече си в бизнеса. Ало, Джуи. Да, Хосе. Тук са. На нашето място ли да се чакаме? Окей, разбрано, тръгвам. Джонатан, какво правиш? Снигов Ще го убия, ако не ми донесеш парите. Колко пари? Онези, нашия дълг. Да, Утре са тук, но донеси и него. един буркан кисело мляко. Може да и несколько. За мусаката. Джонатан! Къде е твоят приятел? Донесе ли ги, Хосе? Ето все, ето къде са парите. Ами 5 ми стотинки. Ето ги. Не се опитвай да ме мамиш. Първо, Джуи. Дай ми ги. Бягай, Джуи! Джуи! Хайде! Стой го! Ще се върна за теб! Нещо май не ви се получи. Кръка ми, човече, не мога да седя. Не ме интересува, мъжко. Ставай, Джуи! Какво? Не! Не!